На третото място е Антон Тодоров с бутиково участие като гост в сутрешен блок. Аз личните мнения, такива особени, които са повърхностни, ги хващам, ай така ги смачквам и ги хвърлям в коша. Ай така, хоп. Това е лично мнение, то не е факт. Пет пари не давам, какво мое мнение. Единственото мнение, което струва нещо, естествено е неговото собствено. Това е понеже е много начетен. Аз съм дал 150 000 лева за книги. Вие това вярвате ли? Хайде бе! Айде претете една камера в кабинета ми да ви покажа с каква библиотека разполагам. 7000 тома по 15 кинта книгата. Колко лева е това? 30 години инвестирам в себе си и 5 пари не давам кой какво ще каже. По 15 кинта на книга е дал, а 5 пари му се свидат за едно чуждо мнение. Бива ли така? Аз личните мнения, такива особени, които са повърхностни, ги хващам, ай така ги смачквам и ги хвърлям в коша. Ай така, хоп! Толерантен, толерантен та дрънка! Да му мисли събеседника му журналист Иван Бакалов. Нормално, нека не говорим за вас. Да говорите, дали не, трябва и не трябва да говорите. Знаете ли кое кажете не е нормално? Кажете си вашата песен, не си изпейте, е нормално, а пък другото аз не си... пе песни. Не е нормално аз да съм в студио с вас. За вас не искат да влязат в студиото. Кой не е и днеска други събеседници не са искали да влязат в вас. Аз идвам тук и деца вика... Трябва да ми дадат медал, че седе и говоря с вас в това студио. Ако не му връчат медал за храброст, поне да го канонизират за мъченик. Абе, Бакалов, издигни се малко от мижитурското съществуване. Зацикляйте! Вижте, последния дайте случай, да говорим за Бойко Борисов. Който и да е студио с разни човечета. Аз искам наистина да, да говорим за... Започва да залива с помия, да дрънка глупост. Последния път, в който сядам с някой човече, който не ми е нито... Добре. Не може да ми се хване на върха на нокътя на малкото пръстче на лявата. Гледаме и не вярваме на нокътя на малкото му пръстче. Следващия път май за събеседници ще му търсят зелени човечета. Разни човечета. Идеално! Тъкмо ще му се поберат на... Не може да ми се хване на върха на нокътя на малкото пръстче на лявата. Без квалификации. И ще може да мачка не само личните им мнения, а направо целите човечета. Ай така ги смачквам. И ги хвърлям в коша. Ай така, хоп! Препоръчваме на господин Тодоров много по-сигурен начин за саморазправа с лични мнения.